Здравейте хора, тук съм с пернишките машини. Ето ги, виждате ги най-добрите. Настройваме калибри. Трейлър бегачи, Макси Божилов, номер 1. Жорката Илиев, тук гледам, че се е скрил. Тази година очаквам да избухне много. Ще го гледаме по стълбичките нон-стоп. След малко стартираме изродното Голо Бърдо, да се позабавляваме. Намираме се на връх. Кой връх беше голяма? Голяма колоница. Тук вече имаме гледка. Това е като Адемар Пиге. Сега ще им покажа кое време е. Това са Лузяси, Раймълбек, редове с ново реноме. Определено не е Митю Пищова и манкенките, като каже курс за всеки установен модел. И сега машината Макси ме изчака да побягаме заедно малко, че иначе не мога да го настигна. Сме много красиви. Калта е страхотна. Красили сме се, като хеледни. Но пък е приятно и освежаващо в родния Балкан. И сега чакаме двете машини да слязат от Балкана. Ето ги. Ето ги машините! Къде? Деликатно момче въобще, махнето деликатно, ното служете ес отпред. Супермен, че съм ще правя деликатес от тех. Време е за мезене. Докъде бех стигнал, братчето ми, дай сипвах някакви думи за всички млади луди. Ще съм звери на 35, да ще редим като шибан изверки. Залитнал един път, пак ще се окаже, че съм бил прав. По-добре се крутни, иначе сумата по дълговете ти ще се окрупни. Не искам да слушам прасе да грухти, не искам да слушам опити за рабеги с теята. Здравейте, след час и половина буксуване в Калта. Вече сме на най-високия върх на Голо Бърдо. Върх Ветрушка. Виждате какви гледки. Това е Радомир. Пернишки край. Далечината. Витоша е в мъгла, все още не се вижда. Ето ги групата. Шаро. Сирене! Бая сме калнички, но щастливи. Става правило, знам си го, твърде лесно ми е да правя само аз да уидам след бавам с глупаци цял живот мразен от мълцина и всичките са на заден ход. Да ме настигнат ми се иска, но не скъсяват разстоянието. Шанса да станете нещо по-ненормални от момчето е колкото шанса да направя времево пространствен скок обратно в началото, за да се запознае с Бог. Малки рап звезди, пара и коли, кожения салон ще компенсира за пътите, в които се нааквали. Песните им са наивни и меки, но пък тия дрехи са гангстерски. Чисто нови фенди, колани на чисто белите памперси. Не е просто глупаво, че с лихви парите се хвалят, а е скучно отстрани, с едно някой си снима храната. На едните не видва отвътре, на вторите не видва от никъде. И така нашето приключение към своя край. Благодаря на момчетата за уникалното изживяване. Равносметка 15 км и 600 с 790 метра денивелация. Направо сме уникални до Ветрушка и обратно. Здравейте хора! Днес ще направим последната активност за годината с моите приятели Юли Иванов и Емили Василева, като изкачим връх Кобила и малко се позабавляваме. Искам да използвам възможността да ви пожелая весело посрещане на новата година и повече успехи през 2026-та във всяко начинание. Всичко хубаво от нас. Връх Кобила 1153 метра.